Искате ли няколко забавни и любопитни факта за характера на Джак Ръсел, които показват защо са толкова очарователни и понякога толкова проблемни за стопаните си? Ето факт номер 1. Мисля, че съм голямо куче. Въпреки малкия си размер, обикновено 25-35 см, Джак Ръселите често се държат като истински вълци. Те не се плашат от по-големите кучета и могат да се опитат да доминират в играта или разходката. Факт номер 2. Интелигентност и хитрост. Те са толкова умни, че често измислят свои правила. Например, ако имаш определени забрани в къщата, Джак Ръселът бързо ще намери начин да ги заобиколи и после ще те гледа в очите с невинна физиономия, сякаш нищо не е било. Факт номер 3. Любов към копането. Ето аз, опа, дойде още едно. Любов към копането. Това е наследено от инстинкта им на ловец. Ако имаш градина... Ако имаш градина, бъди готов да мине археологически разкопки. Копането за тях е игра и тренировка и начин да се отпуснат. Какво правите, бе? Така. Остави, мама. Така. Факт номер 4. Непрестанна енергия. Ако си мислиш, че разходката веднъж на ден е достатъчна, помисли пак. Те могат да тичат, да скачат, да играят часове наред, дори когато стопаните им вече са изчерпани. Факт номер 5. Изключително привързани, но със собствено мнение. Джак Ръселите обичат стопаните си, но винаги имат собствено мнение за това какво да правят. Това е част от тяхното очарование и понякога от хаоса, който могат да внесат в дома. Факт номер 6. Кой е той? Понякога театрални. Ако искаш нещо, могат да се изразяват с драматични пози, писъци или скокове. Почти като мини драматични актьори с 4 лапи. Ако желаете да научите повече любопитни факти за тези чаровници, елайте си за тези прекрасни чаровници, моля, последвайте ме и оставете коментар.